Животното се появява в градинката пред блок 8 в квартал Полигона вчера сутринта. Забелязах, че е вързано с съвсем обикновен повод, не с типичните закончетата. Накуцваше с задните крачета и беше във видимо недобро състояние. Хората от квартала нахранили животното, след което се обадили на телефон 112. Те ми казваха, ще се обадим на нужните институции. Така или иначе не получихме никаква помощ от тях. От полицията също не оказват съдействие. Звъняхме на полицията, които казаха, че това не е в тяхната компетентност. За съжаление, в България няма зоополиция и нищо не могат да направят по въпроса. Нямало да го вържат пред районното управление. Междувременно безпризорният кон стига почти до Цариградско шосе. Кончето беше излязло на пътя, посока Цариградско шосе. Така колите го заобикаляха, хората го заобикаляха, докато един господин не слезе и го така преведе го през пътя и го върза за едно от близките дървета. С общи усилия и след много телефонни обащания, жителите на квартала успяват да се свържат със собственик на конна база, който прибира животното. Не е нормално. Мисля, че това всички го знаем, но пък ние не живеем в нормална европейска държава. Съжалявам, така е. От конната база ще потърсят собственика на животното, а ако никой не прояви интерес, те ще поемат грижите за него. За новините ОНР, Даниела Владимирова.